Здравейте, потребители на VBOX 7, аз съм Колодромеца 10 и днес ще ви покажа как да сложите мап на Майнкрафт. Започвам. Пишете Minecraft Maps и влизате в Minecraft Maps първото. Тук може да си изберете няколко вида мапове. Не няколко вида, ми там Survival, Puzzle. Аз ще избера Creation Maps. Creation. И примерно ето този Sun City. Влизате в него. И цъкате Download Map. Ето. Цъкате Download. Добре. И ето го. И сега влизате в старт менюто ви и пишете Update. И честит празник. Влизате в... Пишете Update. Влизате в Minecraft. Saves. Това. Където пише Sun City. Го прехвърляте в... Оп. Чайте, какво направих? Където пише Sun City, го прехвърляте в Saves, там папката. Влизате в Minecraft. На следващия клип ще ви покажа как се прави мап. Не мап, ми сървър. Ето го, Sun City. Само да се направя надивно. Ето го. Това е вода. Не май ми вода е. Ами добре. Сега мога да ви покажа и ако имате сървър, как се слага и на сървър. Влизате в сървъра ви. Ето го. Влизате където пише World. Чайна да го влича. Влизате нали така при сървъра ви. Влизате в World и триете това всичко. Всичко го триете. Пак ще ви покажа с Sun City. Влизате в... не ви показах. Нали тук. Влизате в папката Sun City и това го вкарвате в World. Пускате сървъра ви. Така, групова, добавя на сървър, пишете си
на хамачето това. IP-то. Само че трябва да се включа на 1.7.7. Защото този сървър е за 1.7.7. Ето. За да си дадете правила, пишете ОП и вашето име. В другия клип ще ви покажа всичко. Малко ми лаги. Не мога да литна. И добре, показах ви. Това беше от мен. Кулдрамеца 10. Довиждане.